създадена комисия в пленарната зала, въпреки че вие бяхте против? Така, значи избра се абсолютно за нас незаконна комисия, която заменя други органи. Разследване на какво? На хората си свършиха работата и овладяха максимално бързо този чудовище вандализъм, който се случваше в София. Има си инспекторат, има си прокуратура. Какво ще върши тази комисия, колеги? Колко инспектората на една система би могъл да разследва хората от същата тази система или и не е ли по-добре външна комисия, каквато избраха сега? А мислите, че парламент има право да разследва? Съгласно кой закон и какво ще проведе това нещо? Каквото и да устрои парламента, пак ще го прати на прокуратурата. Инспектората да разследва, прокуратурата да разследва. Абсолютно за нас е незаконно това, което се извършва. Подкрепихме да има председател, защото се видя, че без ДПС не може да има и председател от тази комисия. Атанас Атанасов беше избран с нашите гласове, при това предложението му не мина. Нали? Вижда се за какво става въпрос. Няма желание, просто е правят пълен популизъм, за да защитават нещо не знам какво. Виждам, че колегите искат да разграждат държавата, което се случва от много години. Трябва да почнем да градиме нещо, защото скоро сигурно ще има комисия да разследваме и депутати. Искате ли да създадем една комисия разследване на депутати, които рушат държавата? Не, ще я подкрепиме. Затова се случва всеки ден тук. Това провокира ли допълнително напрежение в отношенията ви? Защото все пак колегите са тези хора, с които управлявате заедно. Тоест тези неща изяснявате ли ги? Има ли проблем по отношение на финансовите теми, данъчните закони? Всичко е изяснено ли е между вас или не? По данъчните закони рамката е изяснена. Което сме за, ще бъдем за. Което сме против, ще бъдем против. И ние винаги ще го показваме. Кога ще карате вашата идея за комисия, която да разследва случая в Министерството на... Разговаряме с колегите, за да се случи това, трябва да се съберат нужните гласове. Когато имаме готовност, ще го обявим, ако има желание от другите. Аз съм обявил какво ще направим, ако бъдем подкрепени, ще го вкараме. Ако не бъдем подкрепени, не. Господин Пешки, защо едната комисия да, а другата не? И каква е разликата? Казвате, че в един случай парламента не, не сме казали да или не. Тук парламентът ще установи просто факти и ще го изпрати на прокуратурата. Тук нещата си има инспекторат, вече тече разследване. Ние ако бъркаме се в разследването на инспектората и какво казваме? Нали? Но аз ще държа, затова излучихме членове на тази комисия, за да защитиме момчетата. Ще поискаме всички бити полицаи да бъдат изслушани тук, да се прожектират всички кадри, защото тенденциозно бяха в интернет само кадрите, където има бити протестиращи. Аз казвам, където има насилие, единици трябва да си понесат отговорността. Но не може да се счита, че полицията трябва да бъде лишена от всякакви права, защото вие представяте ли си да нямаме полиция? Ще стане анархия. Тя затова е създадена, за да има ред. Вие гледахте всички кадри. Нали? Не е да има във всичките побои. Видяхте какво се случва. Палени кофи, опожаряване на имущество, какво ли не. Агресия чудовищна. Едни вандали. Нали? Вие агресия също на трябва... полицаи видяхте ли? Агресията, която е на полицаите, която беше единична, видяхте за колко малко случаи се говори реално. До тук няколко. Един да има. Така, тези лица, които са проявили извън това, което е закона, трябва да си понесат отговорност по законовия ред. А не ние тук да си правим популизъм. Нали? Какво ще правим точно? Също, тази комисия какво ще разследва само? Какво, кой е бит и кой не е бит? А защо не се вземат това футболно хулиганство и тези вандали да има по-строги санкции? Ние затова ще влезем и ще предложим вътре това. Защото ако има по-строги санкции, има държава, повтарям държава, нещата няма да се случват. Но ние не можем да се лишим от полиция, защото направо да внесем един закон да закрием полицията. Вие искате ли го това? Добре. Един по един, колеги, тук съм. Да. Само за данъчните закони да уточним. Тъй като на първо четене важните ресорни комисии, икономическата и бюджетната, която се ръководи от господин Цонев, ДПС гласува въздържал се заедно с ГЕРБ и така на практика те бяха бламирани. Не, да нищо очакваме... не е бламирано, нищо не е бламирано. Добре, нека довършим. Да, може ли да очакваме, че в зала ще подкрепите данъчните закони, за да бъдат променяни между първо и второ четене, защото ако ги отхвърлите на първо 3 месеца, не могат да се внесат наново повече. Това ще го прецедим, нека да видим колко гласа има. Видяхте, че не могат да си изберат председател на тази комисия без ДПС. Всичко може да, всичко може да се случи, нека да видим колегите из другите какво ще правят. Смятам, че няма да се стигне до там. Между първо и второ четене ще има множество корекции, които ние ще предложим. Благодаря ви. Въпросите за Конституцията. Достигнахте ли до някакво разбирателство, защото това е също... Конституцията, се надявам, днеска последно ще видиме... Само може ли пречка на... Да, разбира се. Конституцията днес ще разговаряме с колегите.
дебатите, смятам, че 6, 13, 15 остава. Единствено дискутираме на коя дата стигнеш, може би ще бъде 7 и с един ден се измести целия срок, но днеска ще приключим и утре ще ви уведомиме, но Конституцията смятаме, че ще бъде приета. Благодаря ви.